Ugh, ale touch. Не там бе. Ани, ти ни играеш. Как отиде толкова став? Я да обясни. Не е видала, не е видала. Нараме точно не е видала. Кой за втора топка, Ивана? Играй! Играй! Зори, бързо! Добре, стъпи! Продължай, Стел! Ставай, добре! Марки, дълга топка, Марки. Заряд, сигурявай! Браво! Браво! Ама нищо. Браво! Добре. Готова?
Hadi beni çak için. Kuprat. Tetenize. Hai conta. Rušenje. Смучат Саладин. Hadi kalkalım. Много слабо. Стояне! Да, отворим. Ела тук при мен и седни при мен да може да слуша камерата. Ела тук. Чури, какво ти сказах, Айде го! Четири не стават 4. Сина 2 се оправиш 4. Да. Казах, че не става. Видиш ли ритъм? Да. Дама, те като затворят. Така, ама като затворят. Мина заобщо назад напред. Една лъжа. Знаем къде? Заради да става, тъй.
Да, фал. Калето не трябваше. Ама Макар макар че... трябваше да бара. Мене тя деня барите не спри да направи чак толкова. Да, не трябваше да е пипа. Ама не чакайте! Не чакайте! Спокойно! Красиво, няма, браво! Стиване! Мъкни бе! Само твой глас се чува, брат. Казах ти ела тук при мене. Браво. Айде, гол. Изтървал момент. Няма да спа. Той трябва да го върнете. Аре стига да. Автори. Две. Атка, паника. Браво. Браво. Айде отгоре назад към Загра. Йоне, що не падаш, Васло? Трябваше да направим сега. Не, да, монтаритът. Не са научили. Ти Адриана с тия с бароките трекинг консерват в цената в София. Ето тук има 3 бутона и не удариха Езара. Тук има 3 бутона от едно момиче удари накрая. Младне, легни, реви, умри, на умряло се ривеш. Ще са хора, не знам. Не гледат играта, не гледат. Айде, обръщай се.
Оха! Как го? Фаул няма ли? Това нямаше ли фаула? Пред очите ти, бе, мамка му стара чудото. Не, добре. Добре. Айде пак, айде оттам. Айде първа. Айде, Мина, давай напред. Влизай вътре! Браво. Супер. Добре, добре, пак. Ема нема... Във вратата! Агов. Говорим да ми гоним топките. Те наша. Там няма го. Там ще ги гоним, а тук не. Да служат една две топки още. Оха! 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 О, съдята! Ей, ти уточи! Ей, малумник! Това да не е хамбал, бе! Няма стига, бе, стига! Правилата са си правила, бе. Адриано, застани! Адриано, застани! Юлина, тя с птичка. Айде вътре. Вътре. Давай на Никол. Адриано! Шай, глед поста! Рителя! Няма да внимавам. Червен картон е. Ще да внимаваш. Ще много нервно. Коя? Алекс! Ай, тази знаеш, че сега... Алекс удари. Алекс кача.
Дека нямало да внимавам. Скъсам това. Браво! Браво, Никол! Браво! Айде! Дай! Yes, baby! Браво! Те е много нервим там. Нашите. Люмо. Кажи, ако искаш да пише лоса, да бъдем скоро. Що? Да гледам иде! Е, били целта на матча. Да спре да играят, да вкарате 8 и да почне. Да гледам ли? Еми гледам да, какво искаш? Що? Що? Стига, бе. Ало, треньора! Стига. Аз викам треньора! Ти нямаш правото с публиката да говориш. Стига, давай. Стига, бе. Аз не знам какво казахме толкова, какво казахме. Не знам, бе, не знам какво чу, бе. Той си чува неговите работи. Нервен е сега. Какво чу сега, аз минат, какво сме казали, той чута се зярда с нас. Това ми беше интересно. Не, тя по-до се ротилите. Забравям да местя, някой иска да мести. Искаш ли да местиш? Значи. Добре си го иска, да 8-0. А нас не устроила. Айде, Алекс, бой. Тя с ръцете как скочи хубочния върна. Не така. Ай, сега ще бутни. Да, фал, така. Дай картон. Картонче дай, картонче. Няма. Падна в туалетната и аз не я бърнах въобще. Нямам. Падна вътре в туалетата в коша и аз се оставих направо там.
Гледам. Влизайте всички на Сега Зара как ги обича такива. Адрено! Така. Сега да ти даде пасче. Влизай вътре. Айде, давай, бе! Айде, няма нищо. Какво? Засада. Какво? Засада. Рамо се бъца, не е фал. Рамо се бъска, какъв фал? Засада, майче. Не, дари фал, не. Той трябва да дигне ръката за сада. Той да е напред фал. Какъв фал? Възпоставява фал. Ма тя е стопката, не би трябвало да е барни въобще. баскетбола направи 3 кашки без да бърне. Не знам какви са тия фалове. Адриано, поне така ритни, че да падне на земята. Да разбера, че е фал, аз така не да разбера. Дага! Леко става съдията! Бий се, бе! Бати футбола! Това 11-ката много нервна. Мина, давай. Бърни с ръката, спри. Чакай! Тя е много нервна, тя се заслужава да иска. Купре! Аз да пим точке! Значи, много се не тренира, това е нещо разца. Ах, защо сама си? Защо така? Спри си я! Спри си я! Хем гледам мача, хем гледам и топката и върта. Тя бутнаха направо, тук че не падна. Айде! Сама няма как. Няма как сама, много далече беше. Те се опаси. Оплашиха ги. Много ги оплашиха нещо. Виж, че пушнаха правят глупости. Значи ще бъде защо? Много интересува кой ти не ни харесва. Много интересува резултата. Не знаеш човек от това ще бера.
kubbe sherit nawa. Играй! Охо. Добре. Айде. Арин се какво стана тук? Той забрави. Не. Калина! Браво, Калина! Само че нямаше сила да риташ.
Стига. Слави се, никой не е казал, стига си горе. Те пъни ти спря устата. Давай! Сама! Въртни камерата! Въртни камерата! Той даже не се усети какво викам, че върти. Ти си по-зле от мен. Синутка! Чакай! Той спрям звука да чувай. Браво, Никол! Бати спирането. Съдърчето. Елатка. Войно! Пас! Много изгледа. Затвориха на 3.
Айде, първо отворим, свърши.